Над 160 участници се включиха в първото по рода си изложение-конкурс «Младежко техническо творчество», което беше открито вчера в Горна Оряховица. Хуманоидни роботи, умни състезателни коли, говорещи контейнери за отпадъци са само малка част от изобретенията, които участват в изложението. Името ми е инженер Владимир Григоров, родил съм от Горна Оряховица и съм завършил Технически университет София. Кажете ни за изложението, което се откри днес. Това изложение е първото по рода си от 26 години. Черпим един опит, който е имал преди. Затова и дойдоха много ветерани. Мога да ви споделя, че беше трудно, докато издирим и привлечем всички тези екипи, които сега са тук. Но съм доволен, че е имало старание, повярвали са си и интересът за това е голям. Колко са участниците, колко са изобретенията и нещата, които могат да бъдат видяни? Около 160 човека са участници, в които влизат и студенти, ученици от професионалните гимназии, от отделни фирми и индивидуално даже някои се явяват. Екипите са около 48. Утре ще дойдат други, там някъде около 50 екипа. Какво може да бъде видяно, освен изложението? Има съпътстваща изложба? Да, ние сме направили така, че първо решихме, че трябва да има някакво шоу, за да привлечем вниманието на ние по-малките ученици. С атракция тук има роботи, които се състезават, вид на автомобилчета. Има много приложения, които са интересни, примерно програми такива, които са направили също за занимания с деца. Но основното е съпътстваща програма, която ето тук зад камерата. Прави една ретроспекция от индустриалния век до българските изобретатели и 6 откриватели имаме. Те днеска забелязах с внимание, четат, това е хубаво. И показваме стари мотори, ще сложим до вечера и реплики на фонографа на Едисон и много други неща, които ентусиасти се ги притежават и ще ги изложат. И една конференция техническа, на която ще изнесе лекция професор доктор на техническите науки Георги Попов от Техническия университет, казва се Индустрия 4. Много интересно ще бъде, което дава представата в близките 20 години на къде се развива техниката, индустрията и потребителската техника, за потребителите индустрията, което също е полезно за тези, които ще слушат там. Един концерт сме организирали само от млади хора, както забелязвате, обслужването от млади хора, кетеринги от млади хора, те са го създали там менюто. И наградния фонд мога да го обявя вече, само от това, което сме събрали тук организаторите. За сега е 5000 лева, но както виждам тук има предложение да бъде увеличен. Журито е затруднено още от пръв поглед, тъй като има много стойностни неща. Неща, които се творят в университетите, примерно. Кои са критериите, които ще бъдат наблюдавани при избора на фаворит? Но понеже многообразието е голямо, не ги направихме така роботика или електроника, много сложно става, защото имаме и от строителство. Решихме да дадем за най-високо примерно постижение, най-издържани високо постижение. Откоряват се няколко неща. Имаме за цялостно представяне. Нали? Имаме за тези, които са изкопирали нещо. Направили са го много добре, нали, изкопирано. Не е оригинално, но е добро. Така че ние сме подготвили община, заедно с община Горна Оряховица 10 плакета, които ще бъдат съпътствани с парични награди и това ще стане утре вечер в театъра на град Горна Оряховица. И последен въпрос. България, къде се намира на световната карта по младежи, които се занимават с техника и изобщо по техническото? С голямо съжаление мога да го кажа, даже мога да кажа, че причината е защото има огромно неразбиране, че България не само, ами част от света се движи не от инженерите, от техничарите или от изобретателите, ама от някакъв обслужващ персонал все едно, защото, примерно, нашия брутен продукт от обслужването се трупа. България в момента, не мога да ви кажа, но няколко стотици са, докато 86-7 година сме били на 9-то място по изобретение.
в света. Така че нашата нация е витална, въпреки че имаме голям спад, много бързо възприемат и ме радва това, което те показват. Преди 10 дена бях в Букурещ на подобно изложение. Мога да ви кажа, че по мащаби е по-малко, но ги превъзхождаме. А до година има и от сега заявки от Финландия, от Румъния и си говорят, че трябва да се справяме с младежите. До година международен конкурс. Да, международно ще бъде, да. Над 140 иновативни технически изобретения и съпътстваща програма с научни лекции и ретроизложба привличат гости в Горна Оряховица за тридневния конкурс изложение Младежко техническо творчество. Уважаеми госпожи и господа, участници в днешното изложение конкурс Младежко техническо творчество. Изминаха вече 25 години от последната такава проява с международно участие, организирана от господин Костин Валов, който и сега е в основата на подкрепата на това начинание тук сред нас. И днешната изложба, конкурс, нека да бъде едно ново начало, което да възстанови едни добри традиции. Редица са българските откриватели, които със своите изобретения, открития, своите иновации променят света. Достатъчно е да споменем инженер Асен Йорданов, който изобрети въздушната възглавница, първият транспортен самолет и редица други изобретения. Академик Наджаков, благодарение на който във всеки офис има фотокопирна машина днес. И разбира се, инженер Джон Атанасов, гражданин на света с български происход, изобретил електронно-изчислителната машина, компютърното двоично смятане, което е основата всъщност на извършващата се днес четвърта индустриална революция. Вие сте наследници на такива славни традиции и искам да ви уверя, че най-нужните хора на България днес са именно инженерно-техническите кадри, специалисти, иноватори, изобретатели. Това са хората, от които икономиката и страната днес има най-голяма нужда. Естествен е стремежа на младите хора към иновации, към изобретателство, към откривателство и нека тази изложба даде един нов тласък и привлича младите хора към тази необходима дейност. Аз съм тук, за да заявя подкрепата на Асоциацията на индустриалния капитал в България в превръщането на това начинание, на тази изложба конкурс в традиционна, ежегодна. Смятаме, че това е едно много добро начинание, което възстановява едни славни традиции, от които днес страната има повече от всякога нужда. Пожелавам на участниците в изложението и на изложението успех, на добър час. Хуманоидният робот НАО, който улавя докосване и звук, разпознава лица и предмети, може да запазва баланс и реагира на гласови команди, посрещаше гостите на изложението още от входа. Роботът се състои от 25 самостоятелно задвижвани мотора. Има множество сензори, реагира на докосване, реагира на звук. Има сонари, с които може да разпознава, ако има пред него някакво препятствие, да го заобиколи. Може да разпознава неодушевени предмети. Може да разпознава човешки лица. Другото, което е важно за този робот, той може да запазва баланс, благодарение на това, че има жироскоп и акселерометър. Реагира на гласови команди, може да бъде управляван чрез гласови команди. Има две камери, горна и долна камера. Има множество микрофони и могат да се правят различни проекти с този робот, в зависимост от целта, която търсиме. Кажете ни за това, което преди малко ми казахте за децата. Използва се за деца с проблеми в развитието, за подпомагане на тяхната социализация,
Използва се също и за деца с двигателни проблеми, за подпомагане на двигателната им активност. Група ученици от гимназия Ломоносов в град София показаха свой проект, който са разработили в помощ на стационарните охранителни камери по летищата. Нашата специалност е компютърна техника и технологии и днес сме изработили за изложението един прототип на нещо често срещано по днешните съвременните летища, особено и с Европа, защото в България сме малко по-назад с техниката. Освен да представим проекта, реално проблемът при камерите, които са на летищата, е, че те са стационарни. Тоест, голяма част от тях не се движат, т.е. те не са ротационни тела, не могат да се движат. При преминаването на 3 или 4 обекта, т.е. хора в случая, през вратата на летището, през хода на гейта на летището, се засича един обект и докато се идентифицира напълно, са преминали същевременно още 2-3 обекта или съответно човека. Така, нашия прототип решава този проблем, като реално се засича обекта, изчислява се по-бързо, т.е. анализира се обекта по-бързо и се следи по време на цялото му движение. Примерно най-простият пример е с тази топка. Има някаква плоскост, обект, топката се движи, чрез помощта на сензор, има сензор, който засича къде се намира този обект, праща информация до двете камери и те следят обекта през цялото му движение в обхвата на камерите. Това нещо може да се види, освен на живо, може да се види и на софтуер, т.е. на компютър. Това става с помощта. Софтуерът е изцяло веб-базиран и това става по най-прости начин през браузъра. Всеки има браузър на компютъра, въвежда просто IP-то и гледа в реално време какво се случва през камерите, какво виждате и какъв е обектът. Значи, каква информация може да вземем от това? Тоест, както споменах, вече правим анализ на обекта. Първо форма, било то сфера, куб или нещо друго. После, какви са му физическите размери, на какво разстояние от двете камери и реално с каква скорост се движи по време на своя път, на своето движение. И като цяло това е съвсем прост прототип на нещо много по-огромно, нещо по-често използвано. Изложението има конкурсен характер, като най-голямата награда е в размер на 5000 лева.